Здравейте, YouTube! Отдавна бях казал, че ще записвам клипове. Не знам дали сте видели това клипче, обаче стана проблем с сървъра. Затова ще играя сам. Survival мод. И сега ще започнем света. Ще украсим Survival мод. Така, още настройки на света. Генериране структури включени. Тип на света по подразбиране. Бонус съндък. Изключено за командите. Може би ще го включим. Така си за генератор. Тук това сигурно знаете за какво е. Сега е готово и създаваме нов свят. Създаваме терен за игра. И ето. Тук вече като няма да правя сигурно как да започнем Майнкрафт. Може би следващия път ще го направя. Първото нещо важно, ще ви трябва да вълна от овцете, за да можете да си направите легло. Това е много важно. Не бягай. Майко, оп, ето, взехме едно вълна. Така. Това сигурно ще ми бега до не знам си къде. Оп, там намерихме желязо, това е добре. И ни трябва още едно вълна. Убиваме ето и тази овца. Оп, абе овца ли е там какво? От тук намерих семена. Взимаме тръстиката, която по този начин можем да си направим захар. Можете да я използвате за торта и за много такива неща. Но в повечето случаи да, за торта. Можете да си направите. Отиваме да събереме дърво, за да може да си направим инструменти. И ако трябва, първата нощ ще изкарам някъде близо тук. Не близо, а ще си направя къща в земята. Събираме дърво. Така. Първо не знам дали видяхте, обаче там, където гонех овцата, имаше желязо. Като на късмет за първи път да се намеря желязо така. Така направихме работна маса, правиме клечки. Не клечки, а пътки. Така да видя само къде беше сега. Мисля, че е там. Ето там. Оп, тук има и въглища, както виждам. Желязо за първи път ми се случва да намеря толкова бързо. Така, първо слагате си крафтинг тейбъла. И ето така си правите кирка. Дървена кирка. Като за начало аз ще събера камък, за да си направя каменна кирка. За да мога по-бързо да разруша желязото. Така. Това ми стига вече. Отиваме пак на крафтинг тейбъла, слагаме пак две пръчки така. По същия начин, само че отгоре слагаме камък. Така. Аз пък я фърлих. Почваме да купаваме желязото. Находка на желязо. След малко ще ви покажа как да си направите печка, за да можете да превърнем желязото на желязни килчета.
Така, имаме 7 желязо за сега. Ще стане 9. Така. Така. Да. Така. Това свят за сега май ще ми е най-развит от другите. Така. Сега да съберем малко кол. Въглища, нали? Обаче тук много кофти. Добре. Както и да е. Само ви кажа, че от дърво можете да си направите въглища. Така, това не успях да го взема. Не, взех го майче. Добре, чудо голямо, няма що. Така. Ох, Господи. Ох, че да разваля ето това тук. Така. Взимам пак кола. Сега си взимаме крафтинг тейбъла. Сега ще ни трябва камък, за да си направим печка. Така. Колко камък имам? 10. Добре, това ще ми стигне. Така. Излизам от мината. Мисля тук близо до някъде да се заселя, за да мога да си копая в мината. Предполагам, знаете, че къщата за първите 2 дни се прави под земята. Ето, така сега. Правиме си лопата. За да можем да копаваме по-бързо. Ето така. И да си направим къща под земята. Ето. Това можете да съберете кремък, за да си направите стрели. Мисля, че с него се правяха стрелите. Добре, малко лошо место. Ама не чак толкова. Ох. Така. Само ви кажа, никога не си харчете кирката, за да унищожавате. Нали, това. За да ви свърша, да не ви се чупи кирката. Така. Крафтинг тейбъл, аз го оставих отвън, нали? Да. Така. Ще ви показвам как се прави печка. Цак, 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 цак. Слагате на всякакъв камък, само без посредата. Хоп, и взимаме печката. Сега. Така. Взимаме крафтинг тейбъла и пеща. Печката, нали? Слагаме печката тук, това тук. Тук го разваляме. Да си сложа леглото, което ще ви покажа как се прави след малко. И така. Слагаме 3 дърва отдолу и 3 вън отгоре. И става легло. Слагам си леглото. Сега пак ще ми трябва дърво, за да си направя врата, което няма ми стигне. Отивам за дърво, което после ще преработя. И според мен по-добре в печката да преработя желязото с... Опа, тук има още желязо.
Добре, слизам да го взема. Сега ако взема се 30 долу, няма да е. Я. Добре, тази находка на желязо ми харесва. Така. Сега ми трябва камък, за да се кача горе пак. И пак да се кача нагоре. И сега вече с пръст се качвам нагоре, вместо да слагам още. Така. Ето, вече почва слънцето да се скрива. Ох, аз къде тръгнах? То сега къде ми беше къщата? Ето я. Така. Така, за дърво не ходих. Бързо. Най-близото дръвче ето тук. Предполагам. Така, взех си едно дърво. Да се връщаме сега в къщата. Защото слънцето залязва. Аз трябва да си се върна в къщата. За да си направя врата. И да не забравям да си направя факли. Ето така се правят факли. Така. Сега си наслагам факли, че така, идваме крафтинг тейбъл. Преработваме дървото и правиме врата. Така, слагаме си тук пясък. Ще чуя защо ли не си заклаща вратата за всеки случай. Така, и желязото сега така. Добре, имам 4 факли за сега, така че с въглища ще преработя желязото. Така, сега лягаме да спим. Така, желязото ще се преработва. И това ще е края на първия епизод. Ако имате някакви идеи, ми кажете и аз ще ги направя.